Хора, сега ще играем Стила Брейнрот. Аз съм се развил много. Не кой знам колко много, но някои хора имат 30 милиарда. Не знам колко. Аз нямам много, но имам Леро. Имам този, който вече не ми трябва. Имам този, имам ето този. Имам този. О, не, базата ще ми се отключи след... Заключих я така. Но ще имам един леро, втори леро, и трети, който е на горния етаж. Още един леро. И тук може да се крадат неща. И аз винаги съм искал да открадна нещо. Много хубаво. И някои пъти съм се получавало, обаче някои не ми сте се получавали. Нека да открадна... Добре, аз ще го открадна това. Фриго камело. Молчи се само никой да не ми удря, защото... Добре, готово. Сега трябва да се махна един. Кой ще махна? И това ще махна. Готово. Базата ще ми се отключи след 5 секунди. Леруле. Те изключих. Аз може, че го взема и... Леруле. Леруле. Колко много лета имам аз. Къде е той? Хора, ако искате да направя втори епизод, напишете долу в коментарите. И не знам защо не ми дава, като да правя много дълго видеята. Не ми дава. Примерно 20 минути ми да го правя. Sigma Boy. И затова това видео ще е много кратко, около 10 минути. Майко. Хора, напишете дали искате да видя как разда едно от тези роботи. Да, хора, това беше от мене. Чао. Само да се таковам това. Само да ми се отключи базата. И да я заключа. Чао.